И здравейте хора, в Forum BG и днес ще се играем Minecraft Pocket Edition, четвърти епизод. Покажем там отпред на хората какво сме направили, доста сме се оправили. Добре, ява малко да 20 клипа снимахме и Ламбо провали всичко. Сега трябва... Какво ще правим сега? Абе, Ламбо. Я знам превършка. Имаме си кокошки. Ето ги. Те са бая. Те какво правят в нашата къща? Те постоянно секс. И не може, брат. Ламбо, пак ти казвам, ако... Виж кой да ми бъгва на 10-та минута, го спирам, чулема. Вече няма си го рескам. Ако ти бъгни, ми кажи, че ти бъгва и аз ще го оправя. Хора, после може да снимаме на билиард. Да, ще играем един рун срещу него. И тъмън малко да си оставим да ни почина чутния. 27 клипа ми се бават. Сега и толкова се би. Вече ще цъкаме на билиарда. Не ги пускай оттам, бе, да си живеят там. Да, знам, трябва да свикнат. Те тук само секс. О, я да си взем крабата. Ма тя ни трябва пшеница, защото ще и бъвка за. Иди взем пшеница, бе. Няма ми, бе. Това не е пшеница, бе. Това е тревичка. Това е трева. Знам, ама... Искам да събирам. Ай да събирам за кокошка. Виж колко искаш да играеш, трябва да отида до туалетна, ако ми се... Ако отлесна, може да ми спре клипа. Може да го спреш просто на пауза. И ето ни хора, сега сме сутрин. Виж, върви ли клипа? А? Чакай. Върви ли, бе? Как да не, бе? Като по вода. Как ще храним сега тези кокошки? Никак. Аз ще ги примама и влизаме навътре. Маре, идвайте. Разделяме се по групички и ти храниш едните, аз храня другите. Какъв е той ендерман, бе? Как, бе? Ти от ли си, бе? Абе, тук се върти около къща, вижте го, бе. На клипа, бе, човек. О, брат. Аз ще го килвам. Ти ще можеш сам да се справиш. О, Да брат, изле... дай сяйте ми ти. Веднага. Не, бе, спокойно, аз ще успя. О, с малко. Отивай по-набързо. Хора, ще правим пивпи. Къде ще ми? Ари, Брат, бе. наблюдавайте го. Ари, бе, дървач. Ще убий както иска. Ари, бе, бе. Къде им бягаш? Идваш ли, бе? И дървач. Само гледам. Идваш ли, бе? Яла пред къщата моите деца ма гледат, ари, бе. Ще еба майката. На неговия приятел. Крипъра, бе. Диба, трябва го килна. Абе, казах ти не там. Бах ти дървосика, че то се приближава към нас и децата да гледат. И бебенца. Това застрашава живота им, бе, човек. Абе, ще бием ли или не, бе? Абе, дървач. Аре, бе, стройни къща. Оно. Веско почна, бе. Чао. Изи-пизи. Просто го изгони. Няма да гона. В двойта. Къде учите сега? Просто Приятно пътуване. Чао. Веско ще убие една. Защо? Гладен съм, моля. Не, бе, брат!
да, ето аз имам. О, колко? Факт си гладен не означава, че трябва да го убиеш. Ще убия тебе. Дай 7 левел да ми се отиде. Коти! Не му пука за един 7 левел, както и да е. Кокош, затвори ли бе? Умник! Ма аз не знаех, че ти Умник ще ги пуснеш. ти, бе! Абе, виж, бе, аз си ги докарах. Вънка другите. Колко избягах? 2, още ги. Няма смисъл. Ти като си умник. Сега как ще ги примаваш довътре? До тяхната им такова. Затваряй. Аре де! Като ти можеш че едно, как ще затворя, бе? Той не иска, той си лети тук. Ще го убия това. Има 2. Защо? Остави си яйцето. Остави яйцето. Къде? Земята. Фърли го. Казах, фърли го! О, хора, не искам да играм повече. Има много умни хора на този свят. Сега си изям за мен те. Окей, още си. Ай, изпичай ги, ако може. Може, бе. Братари, подмами ги у нея, бе, от къщата са, бе. Добре, нямам проблем. Вземи ти ги подмами. какво? Оставих ти. Колко викаш, че искаш, де? Бягай. Аз да взема ли за всеки случай? Чай да нахраня едното да се радва. Давай, отваряй другата и привличай твоята групичка. Аз привличам моята. Да Са затваря. затвори ли вратите? Мерси. Нищо. Чакай! Отвънка. Давай. Айде, разпалнах. Аз спалнах едно. Още ги, бе. Още аз ще постоя малко. Кажи ми кога искаш да те измъквам. Искаш ли да излизаш? Ако Няма с какво. Излизай! Излизай! Бързо затваряй! Идвай! Отворих едната врата. Видя ли къв бък? Има. Да, знам много ясно. Само го би. Изваш левел. Кой? 2 левела. Няма да вземеш толкова левела. Ето, видя ли? За един. Малко свършихме. И ще имаме билярд. Да, бе! Още сега ли искаш да снеми на билярд? Не, бе, после. 9. 9 минута. О, Ама и коя секунда? И 4, и 5, и 6, и 7. Да. Още. Значи 10 минута ще свърши. Тъй, че хора, да не е много дълъг клипа. Това беше от нас. Абонирайте се за нашия канал. Дайте палец нагоре, ако искате още такива клипове. И чао!